Започвам с фона. Бял семпъл, така най-добре изпъква всичко останало. Рамката е за новородено, за спомен. Всеки елемент си има смисъл. Облачета с килограми и ръст, час на раждане, зодия и едно платенце, просто защото е сладко. Работя с различни картони, розови, сиви, металикови, блестящи. Има лек 3D ефект, защото ги лепя на нива и така изглежда по-живо. Като ги подредя, започва лепенето. Това ми е любимата част. Виждам как всичко си идва на мястото. На финала рамката е готова. Без лампички, е нежна и стилна, може да стои в детската стая или хола. А с включени лампички просто грее. Много хора я избират за подарък, за погача или изписване, но често става и просто като спомен за мама и тати.